Всяка идея започва в движение, а SG Print имат нова локация в Русе, където тя да стане реалност. Тук идеите никога не остават просто идеи. Независимо дали сте бизнес, клиент, спортен или фен клуб или създаваш собствен бранд, SG Print правят всичко, от дизайн до готов продукт. Ние ще го създадем и ще го превърнем в реалност. Твоят стил, твоето лого, твоята идея.